Здравейте, риби! Добре дошли в канала. В това видео може да гледате вашата седмична таро прогноза за периода 6 до 12 юли 2026 година. И ако желаете лична консултация, лична таро консултация, може да потърсите на имейла, който виждате на вашите екрани, както и да си закупите директно такава от линка, който може да намерите в описанието на това видео. Започваме с прочита за седмицата и първата основна карта за вашата седмица, това е Крал мечове под влиянието на Кралица жезли и Четворка жезли. Много благоприятна седмица за вас. Основната тема е разрешаване на тревоги и проблеми, които срещате. Проблеми, силно казано, по-скоро пречки, които срещате, тъй като под влияние на тези карти, особено в основата Кралица жезли с Крал мечове, те изразяват, че ще срещнете човека, от когото имате нужда през тази седмица, или ще влезнете в партньорство с човека, от когото имате нужда през тази седмица. Това е човек, който не е свикнал да губи и като цяло има отговор за всяка една ситуация и за всеки един проблем, който може да възникне. Човек, който е много на ти с обстановката, с материята и с начина, с процеса, който трябва да се случат нещата. И тук изгодата ще е взаимна. Така както вие имате нужда от качествата на този човек, така и те имат нужда от вашите качества. Нещо, от което трябва да се по-скоро притеснявате, е, че ще има физическо привличане между вас двамата. Между вас и този човек ще има физическо привличане още от началото, което може да прерасне в доста страст и да се загуби така деловата нотка, на чиято база ще започнат взаимоотношенията между вас, поне в началото. Тук говорим за някакъв общ проблем, дали ще е паричен или обща пречка, дали ще е парична, дали ще е мотивационна, дали ще е емоционална. Например, имате нужда да преодолеете някаква емоционална травма, отивате на терапевт и започвате да се харесвате с терапевта. Тук има взаимодействие на взаимна изгода. Вие имате нужда от техните терапевтични умения, те имат нужда от вашите пари, които плащате за сеансите, и съответно се получава симбиоза в взаимоотношенията, но в същото време започвате да развивате и лични симпатии един към друг, така че трябва да бъдете внимателни относно това. Не казвам, че трябва да ги спрете, но поне не се хвърляйте през глава в тази авантюра. Четворката жезли до Краля мечове показва, че през тази седмица ще успеете да разчистите абсолютно всички важни въпроси по отношение на пречките, които срещате, и съответно ще може да навигирате живота си и начинанията си между тези пречки, така че вече в края на седмицата да не ги изпитвате по никакъв начин. Това е една седмица, в която чрез тези действия, създавайки партньорство с този човек и разрешавайки тези пречки, ще натрупате доста сериозно влияние не само в обществото, риби, но и като цяло там, където в сферите, които са важни за вас. Също така е доста важно да четете измежду редовете тази седмица, тъй като информацията ще ви бъде предоставена, но не и смляна, и съответно от срещната страна, примерно да кажем чиновник в банката, примерно да кажем някой адвокат, в зависимост от това с какъв тип хора си имате работа, може да започне, е много вероятно да започне да изкривява истината, ако не се консултирате с някой професионалист или просто вие нямате способността да четете измежду редовете, така че що става въпрос за държавна услуга, ще става въпрос за някоя институция, и за някаква професионална сделка, да го кажем последния начин и начинание. Ако не сте сигурни в това, което ви казват, и
това, което пише в договора или в уговорката, по-добре го дайте някой професионалист да го прегледа. Това е вашата седмична прогноза, Риби. Надявам се да ви е била приятна и интересна и се надявам да се видим следващия път. Тогава